господин Томаш прочете победа днес. Как видяхте тази среща? Мисля, че не бяхме отбора, който контролираше събития игрово на терена. Казах на вашите колеги, трябва да се научим да контролираме събитията като резултат. Но резултата се контролира трудно. Трябва да се промени ДНК-то, трябва детайли. Детайлите съм казал много пъти, че са скъпи. Има неща, които може да подобрим, но като цяло съм много доволен с областта. Предстои сблъсък за титлата след малко. ЦСКА също отгоре, зависи сте играли в ЦСКА. ЦСКА ли стискате палци в тази среща? Всяка една дума ще бъде преничена. В момента съм професионално свързан с футбола и нямам право да се изказвам като фен. Мога да се изкажа като професионалист. Надявам се да стане хубав матч, по-добре да победи и да се случи така, че ние да решаваме титлата. Как ще коментирате ситуацията с другия старозагорски отбор, Вере, вие работихте известно време там и то е много лошо? Там, където съм работил, лоша дума няма да кажа, защото съм се скарвал хляба. Неприятна ситуация, има се ръководители, които трябва да отговарят, аз не мога да дам което ме е в момента. Да се върнем все пак на Берое, какво видяхте в този матч? Какви изводи се извадихте по-скоро за играчите? Знаем, наближава екрана сезона. Кой остава, кой напуска, имате ли в главата си вече варианти? Да, в главата имам варианти. Казах им, когато влезахме в плейофа, че от тези матчове ще взема аз и екипа ми решение, кои футболисти останат. Но при всички случаи съм човек, който иска гръмнака да остане, защото ще започнем трета година до година и ако се разпродадем пак футболисти или ако освободим футболисти, трябва наново да имаме 6 месеца период минимум за адаптация. Виждате, че новите футболисти им трябва поне месец, 2, 3, 6, някой година. Виждаме се в този мащаб как работят. Преди няколко дни един футболист кара хеттрик за един отбор. Знаете ли колко време го чаках? Но на запад са с друго мисли. Реали Беро е по-добре, когато е спокоен и не гони класиране според вас? Това е като в любовта. Един мъж по-добре е в любовта, когато е спокоен? Естествено. Добре, благодаря.